Днес, телци, ще се почувствате вдъхновени и готови да предприемете нови инициативи, които ще доведат до положителни промени. Общуването с близките ви ще е приятно и ще донесе радост и нови идеи. Днес рибите ще усетят внезапен прилив на креативност, което ще им помогне да намерят нови решения на стари проблеми. Споделянето на идеи с близки ще донесе радост и ще укрепи връзките им. Днес е ден, изпълнен с възможности за лъвовете. Вашата енергия и чаризма ще привлекат внимание и нови контакти. Така че се възползвайте от момента. Днес ще почувствате прилив на енергия и мотивация, които ще ви помогнат да се справите с всички предизвикателства. Откритията, които направите, ще ви вдъхновят за нови идеи и планове за бъдещето. Днес овенът ще се чувства изпълнен с енергия и мотивация, което ще му помогне да реализира важни проекти. Не се страхувайте да показвате лидерските си качества, успехът е на път да дойде при вас. Днес близнаците ще се радват на хармония в личните отношения и отлична комуникация с околните. Възползвайте се от положителната енергия, за да реализирате нови идеи и да споделите радостта си с близките. Днес раците ще почувстват прилив на енергия и вдъхновение, който ще ги мотивира да реализират дълго отлагани проекти. Важно е да се доверят на интуицията си и да споделят положителните си емоции с близките си, което ще засили връзките им. Днес девите ще се чувстват вдъхновени и енергични, готови да посрещат нови предизвикателства с усмивка. Възможността за приятни изненади и успешни срещи ще направи деня още по-специален. Днес везните ще се радват на хармония и вдъхновение в отношенията си с околните. Отворете сърцето си за нови възможности и творчески идеи, които ще внесат радост в ежедневието ви. Днес скорпионите ще открият нови възможности за личностно развитие и ще се изпълнят с ентусиазъм за предстоящите проекти. Взаимоотношенията с околните ще бъдат хармонични и ще донесат радост и вдъхновение. Днес стрелците ще се чувстват вдъхновени и готови да предприемат нови инициативи, което ще донесе свежа енергия в живота им. Не пропускайте възможността да споделите настроението си с близките, тъй като позитивната атмосфера ще укрепи връзките ви. Днешният ден носи свежи идеи и възможности за нови запознанства, които ще вдъхновят твоето творчество. Разкрий своята уникалност и не се страхувай да следваш мечтите си.